Държавна компания с бюджет от около 50 милиона лева и никаква дейност. Пари, с които трябваше да се прекрати монопола на Лукойл. Това е Държавната петролна компания, създадена от последното правителство на ГЕРБ и закрита година по-късно. Как беше основано дружество, което не трябваше никога да фалира? През август 2022 правителството създава Държавната петролна компания. Идеята е представена като инструмент за прекратяване на монополното положение на пазара на горива на Лукойл. Планът е държавата да си построи 100 държавни бензиностанции и да започне да управлява данъчните складове от държавния резерв. Решиха да създадат едно държавно предприятие, което да прави тези две неща с разказа, че това ще повлияе на цените на горивата в посока надолу и хората ще са много щастливи. Бюджетът на Държавната петролна компания за 2021 е 50 милиона лева. Отпуснати са и по още 30 милиона лева в прогнозните разчети за следващите 2 години. Идеята е държавното предприятие да влезе на пазара на дребно на горива и да създава конкуренция. По-големия проблем на това предприятие беше, освен самата му поява, нали, че на някого му хрумна да има такова нещо, беше това, че се създаде по начин, по който той не можеше да фалира по никакъв начин, никога. Това пише в собствения му правилник. И практически бяха създали една структура, която каквото и да се случва с нея, ако беше проработила, всички данъкоплатци щяха да бъдат длъжни да поддържат. Повече от година Държавната петролна компания съществуваше на документи. Имаше офиси, директори и общо около 30 души служители. Никой не знае какво точно са работили, защото това дружество така и не проработи. В крайна сметка, изненадващо се появиха все пак и към края на 2022 година отчети на Държавната петролна компания за финансите, които са изразходвали. И за 2022 година това нещо, което практически не проработи по същество, е похарчило малко под 1 800 и няколко хиляди лева, като по-голямата част от тях са за заплати. През 2023 парламентът реши да закрие Държавната петролна компания. Дружеството изчезна така, както и се появи. Бързо и без много информация за някаква работа по същество. Така и не стана ясно каква е причината да се създава Държавна петролна компания. На всичкото отгоре тя беше създадена в периода, в който България вече беше приела Закона за публичните предприятия, който беше едно от изискванията към България за бъдещето и присъединяване към Организацията за ОИСР, Организацията за икономическо развитие и сътрудничество, и за приемането и в така наречената чакалня на еврозоната, механизма ERM2. В този закон за публичните предприятия и в препоръките на ОИСР към България ключовите неща бяха да се прекратят практиките, да се създават държавни компании, т.е. търговски държавни дружества и съответно държавни предприятия, особено в частта за държавните предприятия, такива, които са в сфери, на които има конкурентен пазар. От различни документи става ясно, че за съществуването си от около година и половина Държавната петролна компания е усвоила близо 2 милиона лева от парите на данъкоплатците. В целия сюжет се намесва и история за мащабен разлив на 810 тона гориво от склад на Държавния резерв край Сливен. Този склад трябваше да бъде предоставен на Държавната петролна компания. Тогава от Държавния резерв казаха на служителите на петролната компания, че не могат да видят на място разлива, защото горивото се е изпарило. Прокуратурата започна работа, но резултат няма. Държавната петролна компания, която в крайна сметка няма да я има, и това е добре, беше пример за това как държавата се опитва да накара данъкоплатците си да плащат за нещо с неясно какви цели под красивия предлог, че това би било за тяхно добро.